Векове наред науката и духовността са считани за противоположни познания. Хората били или Божи човек, или човек на науката, без да има някаква пресечна точка. За разлика от онова време, днес все по-често започва да се говори за сближаване на позициите на духовността и науката. Един от най-големите привърженици на тази тенденция е Далай Лама. Източният духовен водач казва на една конференция: през 20 век учените забелязаха, че спокойствието на ума е важно за физическото здраве и благополучие. Като резултат от съчетаването на добросърдечността и интелигентността, се надявам да сме по-добре подготвени да допренесем за благополучието на човечеството. Преди около 20 години индийският физик Раджа Раманами каза, че е започнал да чете Нагарджуна и бил удивен да открие, че много от написаното било свързано с това, което той знаел за квантовата физика. Така Далай Лама отваря един портал на познанието към всички нас, които се отнасяме скептично към отвъдното и другите измерения. Има ли живот след смъртта? Някога загубвали ли сте се в размисли за този вечен въпрос, измъчвал човешкия ум хилядолетия наред? Мой специален гост Христо Нанев. Господин Нанев, знаци от отвъдното. Много често чуваме този израз. А какво всъщност носи той със себе си? Ако се обърнем към трезвото чувство на българския народ, ще ни каже той, може би, че няма такова нещо. Народът има една особена пословица, казва: да получиш от умрял писмо. Абсурд. Да, но понякога отвъдното разбива оковите на човешките предразсъдъци. И действително при определени ситуации могат да се получат информационни послания, които никога не са самоцелни, винаги са свързани с поднасене на информация, обръщане на внимание към нещо, корекция по пътя. Тоест, душите комуникират. Душите, тази съставка неунищожима и вечна, която по някакъв начин продължава да ни помага, да ни насочва, а най-често и духовните иерархии, а много пъти и души на починали близки ни изпращат знаци, с които да ни поддържат, да ни подкрепят, да ни дават упование, защото човешката душа е и една арена между доброто и злото. И ако ние сме на ти със себе си, вероятно тогава ще се проявят знаковите симптоми, които могат малко или повече да ни променят, да внесат свое упование или да дадат насока в трудна ситуация. Винаги съм се питал, пък и чета въпросите на нашите зрители, но как става това общуване? Как се случва то, господин Нанев? Как става? Много пъти това могат да бъдат обозначения чрез почукване на починали хора, които казват: аз съм тук, не се притеснявай. Те могат да материализират по някакъв начин, думата е силна, може би в кавички, звуков сигнал. Може да се яви преместване на лек предмет, а понякога и визуализация, ако сме по-освободени към онези светове. А сънуването? Сънуването също. Сънуването, да, много точно. Съня, тази неразгадана способност на човешкото съзнание, защото сънят е част от съзнанието, една особена форма на пътуване на човешкото съзнание, при което често пъти се отварят едни полета и между световете. И ако имаме нагласа да приемаме информацията, която строи от съня, понякога може и тя да се ползва като една писта от света на отвъдното за известие, за насока, за възпиране от някои наши нарушения. Виждате как комуникациите от отвъдното могат
Независимо от умствената настройка, често пъти на човека или от неговите морални или религиозни интереси или незаинтересованост, да пробият границите между световете и да подготвят и да се сбъдне това, което е подадено. Това са знаци, които са много интересни, защото често пъти при някои от хората, които преминават и достигат до изживяване на границата на смъртта, при катастрофи, по време на заболяване или може тежко раждане, когато се достига до клинична смърт, човек започва да се променя след, ако оцелее. Той става много по-чувствителен, много с фини и отворени сетива към хората, към себе си, към отвъдното. И тогава настъпват промени. Някои от тези хора, преминали през границата или връщайки се от границата на смъртта, те започват да развиват лечителски способности, развиват емпатия, чувстват усещанията на другите, някои дори четат и техните мисли. Но тук е отново знаковостта от отвъдното. При тези ситуации сякаш светът на отвъдното се отваря, за да даде безценна информация. Стоп! Вие лично сте имал такава. Да. Искам да ми я разкажете Аз съм накратко. разказвал. Разкажете ми я накратко, зрителите стават все повече и по-различни. Не живейте в миналото, живейте в настоящето, господин Ама Нанев. вие ме връщате към миналото. Казах ви, живейте в настоящето, разкажете Добре, ми. ще се върнем към миналото, за да преоценим и настоящето и дано това да се върже в тази картина. Аз съм Защото имал... вие имате много силен знак от отвъдното. Да не говоря за моите. Боже мой. Вижте какво става, Изключих господин телефона, явно не съм го изключил. Нанев. Виждате ли, господин Нанев, знаците? Да. Но това не е от отвъдното, това е от някой, който има нужда от моята знаковост по друга форма. От земята е, да. И аз И имам така. такива случаи, така че... И за това така. Ами имал съм излизане извън тялото от преди повече от 30, може би 40 години, което ме промени, също ме промени при една автомобилна катастрофа, когато човек види тялото си отгоре и разбере, че може да съществува и без него, т.е. над него, и може да мисли и да разсъждава. Това променя. Това е едно първо психосътресение. Второ, отваря прозорец към себе си, към душата, таинствената душа. Това беше през тоталитарните години. Кой говореше за душа? Никой не обясняваше тези явления. Това ме промени и мен самия и аз се насочих към търсенията в областта на какво е светът на отвъдното, какво е душата, кои са тези феномени, които навлизат в тази област, и те дадоха много отговори. Така че аз съм един от тези, които са променени от знаковостта на изживяването на границата между живота и смъртта. Затова мога да говоря смело и открито за тези неща. Това е факт. Ние ще имаме срещи с нашата аудитория на живо с вас и там ще разкажем много от тези детайли. Да се върнем в нашия конкретен разговор. Тези знаци от отвъдното могат ли да бъдат разчетени неправилно, господин Нанев? Да, могат да бъдат разчетени, ако подходим с страх, с скепсис, с неразбиране, с съмнение. Ние късаме свързващата нишка между световете. И се разпада връзката. Или още по-лошо. Започваме да гледаме от към ужасната, демоничната страна, с което е зле, защото можем да привлечем и тъмни сили от отвъдното. Затова не са желателни самоцелните контакти между световете. Светът е мъдро устроен. Ако трябва да се даде знак свише, ще се даде. Да не се навлиза в тази област, когато искаме само да задоволяваме човешката страст към любопитство и да се набутваме в онези финни светове или с нечисти ръце, или неподготвени, тогава нещата могат да бъдат зле или с нездрава психика. Най-важното изискване. Една малка пауза и се връщаме обратно в този прелюбопитен разказ. На информацията, която предстои да чуете, можете да вярвате, а можете и да не вярвате.
Професионално занимаващите се медиуми предават послания на хората от починалите души на техните любими. Всъщност има няколко послания, които непрекъснато се получават по време на сесиите. Духа на любимия човек е все още жив, настоящ и осъзнат, така както е бил и в човешкия си вид. Сегашното им състояние се усеща по-живо и осезателно, тъй като материалният свят вече не ги ограничава. Друго от посланията, които често медиумите предават на своите клиенти е, че ние комуникираме с него или с нея реално. Разговорите, които имаме с наши близки, когато те са духове, не са само в главата ни, а са доста реални. Когато разговаряме с духовете, те също говорят с нас. Това означава, че редно е да се обърнем към онова, което идва при нас с малко скептицизъм, но да му дадем и шанс и да поискаме насоки, за да го разберем. Обикновено духовете ни показват какво представлява преминаването в отвъдното, а ние ще видим това като едно красиво преживяване. В тези моменти духовете казват, че изпитват едно радостно обединяване с тези, които обичат, или със своите приятели, които вече са починали и ни очакват в отвъдното. Те започват да се чувстват свободни и облегчени. Обикновенно духовете посочват някои физически заболявания, на които не сме обърнали внимание и които ни пречат да живеем щастливо. Грижата за самите нас ще ни донесе и любовта, от която се нуждаем, за да живеем щастливо. Връщаме се обратно в студиото, където разговорът с Христо Нанев продължава. Господин Нанев, здравейте, добре дошли отново след паузата, но искам да въведа нашите зрители в онази енигма, която в кратката ни пауза вие споделихте с мен. Моля ви, направете го. Имал съм случаи в регресия, когато се търси момента на контакт между световете, знаковост. Регресията може да даде и такава информация. С това не апелирам, комуникирайте със света на отвъдното чрез регресии. В никакъв случай. Дори не бих поел такива целенасочени за щяло и нещяло контакти. Но случаят беше особено впечатляващ. Една жена, чийто баща издъхва в ръцете й. Издъхвайки, той казва: искам да ти кажа нещо важно. Дъхът му спира и тя не успява да чуе неговото последно послание. Какво е това важно? Когато сподели, искам да, освен всичко друго да направим и контакт с духа на бащата, имаше защо. Да се види какво става, какво не е могъл да й каже. Да, възстановихме спомен от един живот, света на отвъдното, и тогава дойде комуникацията с душата на бащата. Яви се. Тя беше впечатлена. Не се променят душите в отвъдното. Бащата беше същия, който е бил приживе. Тя го видя сърдечен, мил, дори усмихнат като визуализация. И тогава със тръпнеш глас тя попита: тате, какво не успя да ми кажеш, отивайки си от този свят? Кое беше това важно нещо? И тук получи отговор: исках да ти кажа, че ти ще се справиш прекрасно и без мене. Край на контакта, край на регресията. Ето един хубав знак. Тогава, когато ситуацията прекъсва, а може би е трябвало така да стане, за да разшири по пътя на регресията тази жена своите познания за възможностите за комуникация и знаковост между световете, но едно облегчение на нейната душа. Информацията действително се потвърди в разговора след това. Тя каза: да, след смъртта на баща ми аз се мобилизирах още повече и се справям идеално с проблемите, които някога ме плашеха. Да, има и такива случаи. Училището, полигона, занятията, връзките между световете, които дават своя полза, ефект и подобряват нашето информационно ниво, а често пъти и ни променят към добро.
Знаете ли, но понякога хората изпитват едно тягостно, Знае. тежко присъствие на такива същности. Аз осъзнавам мъчителността на този тип тематика, но същевременно осъзнавам, че и никъде другаде, като мултиинформация, не можем да говорим на тази тема. И това прави чест на студиото и на вас, че се заемате с една такава болезнена за мнозина тема, за да паднат, ако е възможно, много ограничения, предразсъдъци и да станем по-свободни в себе си. Вселената се разширява. Човешкото знание се разширява. Ние няма да тъпчем вечно на онези стари послания и постулати, които са някакси религиозно вкопчени в нас и които ограничават, нищо против религията, и които ограничават нашите търсения. Щом Господ го е дал, това може да се извършва с много разбиране, с много любов и с много уважение и преклонение към този чудесен свят. И нашия, и отвъдното, света на вечността. Отвъдното понякога предупреждава, Да. но понякога затаява. Каква е причината то да укрива тази информация от нас? Укрива информацията тогава, когато ние не сме готови за нея, когато ни е рано. Или твърде много сме забравили от това, което сме знаели. Човешката душа е знаеща. Тя има толкова широк диапазон от възможности. Човешкият разум, хайде, той е синоним на душа, също. Обаче ние можем да потиснем, да потулим, да рамкираме, Малко да ограничим. не съм съгласен с вас. За първи път си позволявам така рязко да ви прекъсна. Разум и душа, според мен, много не кореспондират Ще допълня. едно с друго. Душата кореспондира с духа. И точно там е разумът. Душата не е самоцелна, сама за себе си. Плътно до нея стои и духът. Но аз бих се осланял на това. Да слушам интуицията си, която според мен е по-близо до душата, ако мога, и се възпитам да я слушам, отколкото разума, който като че ли е по-близо до материалното. Духът е разум. Духът е мисъл. Душата е слово. Тялото е действие. Тези три субординации на тези три съставки представляват човешкото съществуване такова, каквото за сега го разбираме. И би било чудесно, ако душата достигне до стаения вътре в нея чрез духа разум. Ние го правим непрестанно. Разширява се разширяват се границите на разумното познание непрестанно. И това става все по-активно. Ведно с другия процес на имплозията навътре, която може да бъде разрушителна, дори и върху да увреди духовните същности, ако не сме направили на разумна позиция. Доктор Сам Перния от Държавния университет на Ню-Йорк е прекарал цели 6 години в изследване на 2060 случая на пациенти, претърпели сърдечен удар. Само 330 от тях оживели. След това 40% от тях казали, че били в съзнателно състояние, докато били в клинична смърт. Много от пациентите помнили какво става, докато докторите са се опитвали да ги върнат обратно към живота. Те може ли да дадат детайлно описание на тези случки, като звуците в стаята или действията на хората около тях. Други проучвания са стигнали до същото заключение. Съзнанието е отделно от мозъка и може да съществува извън него. Знаем, че според науката съзнанието е продукт на мозъка, но дали всъщност мозъкът не е само инструмент, чрез който съзнанието се изразява в тази реалност? Ето защо възниква и въпроса, а да вярваме ли в отвъдното и има ли изобщо живот след смъртта? Какви други тайни разкрива отвъдното според вас? Отвъдното не винаги е преодолимо. Спомням си този случай, отново споделен аз ги наричам довереници мои, също с една жена, която каза:
При критична ситуация аз излязах от тялото. Аз полетях по традиционния тунел. И когато вече излизах от тунела, на мене, казва, тя не ми се живееше. Живота ми беше много труден. И виждах отстрани как ръцете на моите починали близки ме придърпваха към изхода. И когато приближих изхода, чух мощния глас на баща ми, строг какъвто беше. Не ти е там мястото още. Върни се, имаш много работа на земята. С неговия глас усетих как струята, която ме увличаше към изхода на тунела, се обърна в обратна посока и аз се върнах на земята, върнах се в съзнание. В следващия миг първата ми реакция беше да се обърна назад, да видя баща ми, тъй като той беше починал, тъй като неговия глас идваше и зад мен. И въздъхнах с облегчение, аз имах шанс да продължа напред, но вече с един нов, различен поглед за живота, за смъртта, за отвъдното и за отговорната мисия, която имам тук, в границите на този живот. Силата на божествените вълни, както ги нарича учителя Петър Дънов. Точно така. Точно така. И силата на духовните възприятия на сродните, близки на нас души, които ни продължават да ни помагат и след като са в отвъдното. Впрочем, една част от тях са и в нашия свят и много пъти ни прошепват. И вие го казахте много добре, чрез интуицията. Познанието за душата е интуицията. Канала към душата е интуицията. А много пъти и към разума. Също интуицията. Това са два начина на познание. Официалния начин и интуитивния. Да не пренебрегваме интуитивния канал на познанието. Той често пъти дава изключително много. А знаците от отвъдното, за които говорим в тази наша среща, дават ли ясна представа какво ни очаква там? Те дават насоки, те ни подготвят повече тук, при нашето пребиваване на земята. Ако е необходимо, ще ни сигнализират и за предстоящото посрещане. Но много пъти ние ставаме свидетели как души на хора, които са си отишли от отвъдното, правят опити за комуникация с нас. Имаме ли време да споделя за един такъв силно вълнуващ случай? Една жена, която също навлиза спонтанно при екстремна ситуация, казвам спонтанно, защото е много бързо изживяването, в една подобна комуникация. Тя споделя за своя близка приятелка, която наскоро е починала. Много жизнен, много добър, много извисен дух. И тя сподели така: когато аз вечерта си бях легнала в леглото и вече се подготвях да потъна в съня, усетих присъствие. Отворих очи, беше светло в стаята и видях една фигура, цялата изтъкана като от мъгла. Това беше образа на моята приятелка. Починалата наскоро приятелка. Аз, казвам, настръхнах цялата, защото много пъти ние сме неподготвени. И я попитах: какво правиш тук? Тя посегна и ме докосна по лицето. Усетих допира на това ефирно същество. Аз, казва, тя, имах много познание за света на отвъдното, за съприкосновенията между световете. Но в този миг се оплаших и ми идеше да изкрещя от ужас и се помолих Богу: Господи, вземи я. В същия миг тя изчезна. Ето една сложна форма на комуникация, когато има и един арбитър в цялата тази ситуация. Не винаги ние сме подготвени за тези контакти. А може би след време, разказа тази жена, тя искаше да ме каже, да сподели нещо съкровенно, но обзелия ми панически страх прекрати контакта. Жив пример. Винаги ли можем и винаги ли трябва и трябва ли изобщо да правим опити за подобни комуникации? Ако е необходимо, те идват сами. Те са продиктувани от определени изживявания, често пъти носещи важни послания, корекции и насоки
И те ни правят действително по-чувствителни, по-мъдри, с по-наситена съдържателност на нашия земен свят, тогава, когато сме отворени и към света на отвъдното. Господин Нанев, сърдечно ви благодаря за това участие. Благодаря и аз.